беседа от книгата «Ходете в виделината». Извънредни беседи в периода 1898-1913 година. Деца по сърце. 20 май 1912 година. Прочете се от господин Дънов от Битие 15 глава и се забележи. Тази глава има своето историческо и мистическо значение. Авраам беше безчаден. Така и всяка душа е безчадна, докато духът не се е появил. Ханаан означава, че всякой човек трябва да завладее своето тяло. Козелът, за който се говори, е белег на противоречие. Овенът е Христос. Сега вие през един кратък срок трябва да вървите през пустинята, та след това да станете господари на положението. И когато станете господари, ще се въдвори мир и тогава ще дойде мирът. Сега, за сега, вие още правите кирпича в египетската земя. Полиците, това са вашите картички. Христос трябва да бъде ключар на вашите желания. Той трябва да затваря и отваря. После, вие у вас си трябва да имате един Петър, крайъгълен камък. За сега вие като Авраама трябва да хванете най-първо телицата, вашата душа, после гърголицата, а че най-после овена. Това беше Христос, който говореше на Авраам. А сега същият говори на хората. Един човек, който прави условия с Бога, не е добър човек. Искайте прочее, но не правете условия с него. Препоръчвам ви пълна детинска вяра. Да станете деца по сърце. По сърце човек трябва да бъде всякога млад, а да бъде стар само по ум. Пригответе се да посрещнете добрините, които Господ ви ги туря някой път в хапчета. 20 май 1912 година.